Коста 10 дойде нови апдейт Clash Royale. Ще има нови карти и нови нещица и новата арена 11 тук. И ще отворим Magical Chest, където живота ми се сбъмна. Да, безплатен е. 509. Падам се фурна с 8 Тесла. 4 бомбера. 40. И преди с магията. 15 кос. Добре. Лава Хант, това е магия. Това вече е магия. Лава Хант. Това вече много лут. Виж какво стана, когато го отворя. Лава Хант. Не знаех, че ще ми спадне Legendary. Това ми е втората Legendary карта. Лава Хант и The Walk. Това ми е втората Legendary карта. Не знам, нека си от магия. Това е богова магия. Ще ги сложа в най-слабия ми дек. Лава Хант и The Walk. Сега ще го снимам. Чак. Legendary карта да ми се падне. Наистина, какво стана? И тук фламени. Какво? Знаех, че може да се прави такова. 10-та арена. Той има Lumberjack. Гласувам за него, че е взел повече кръв. Goblin Gang. Уау. Наистина, уау. Добре, това е доста готино. Лава Хант в крип. Чакай. Ох, майко. Каквото чудо е. Това магия и лица голяма магия е. Лава Хант в Legend. Това ми е втората Legendary карта. Лава. И това ще бъде просто отворя този Magical Chest и ми се падна Лава Хант. Искам да ми се падне, например, може принцес, може да се падне Спарк и още един дълъг може, защото върши работа горе-долу. Майнер можеше да ми се падне, Ice Wizard, Graveyard. Той ми се падна от четвърта арела. Лава Хант. Може си ги сложа в дека. Тя две Legendary карти. Едната и другата. На местото на Rage спела. Това ще бъде и чао.